Пинг ме. Аз вече нямам големи очаквания, брат. Той аз. В миналия сезон 4 промо от мача и 4-те ги загубих заради вас. Аз вече Какво? просто отказах, брат. Какво заради нас, бе? И 4-те промоушен матча си ги загубих. Какво заради нас? Ами, така си мисля. Не, я съм бил раз. Уидъл! Май, то пак аз съм го вкарал лоши. Бяхога. Трябва да позагреме малко. Мале, тук си да ме казва какво си е. Това пак Лън ни насра всичките обаче. Шейкър за лоства. Абе, дари да бе. Шейкър бе, шейкър. Да бе. Като хода на лостове, да. Добре, хубаво. Шейкър за лостове, какво ще си разплащам лостовете на шейкър. Ми ти каза шейкър за лостове. Защото ще хода с него на лостове. Добре де. Аз със сигурност си помислих, че взимаш шейкър, в който ще разграждаш лостове. Смисъл. Откъде те знам, то му и това да е било. Шорт. Какво каза? Шорт. Как така шорт, бе? Еми, чувам го по шорт. О! Не! Много ме страда да ме убие. Много се. Идвам бавно, но славно. Целия ден... Добре, брат, за какво шифтвам през целия път, за да може нашия да ме издаде? През целия път съм на шифт, брат, и накрая нашия реши да ръшне, точно преди да пикна аз и да ги избия в гръб. Моя ли? Да, особено като беше от гъръм език. Да, бе, толкова е хубав на дрезгава катерица. Майс на лума. Бусната от валяк. И бита с цървули. Ма, що си рефън? Нема яда. Аре бе, ти от умре, няма да излезе от малко. Да бъде смърт! Мале, спасо! Ма то верно да бъде смърт, бат. Това нямам никаква представа как се получи. На толкова малко демидж и 30. Нашия ще умре всеки момент, нали? Кой му вземе 5? Аз затова хубаво подират него, нали? Да не кажа подир газа му. Опа. What? Ах ти живот, красиво. Той нашия врачи ги оцела, нали? Ах е бомби, си. И... Къде сте двамата красавци? По лоуър беше един. Лонг. 100%. Добре, един е по лоуър. Защо? Няма ядове. Флощнах по най-малия начин. На шорта е. Шорт. И да бе, не се притесни. Верно е това. Дик, help me, бе, бро, бе! Опа. Безпънство, бе! Само не съм бил. Виж. Ще ти кажа, че съм бил аз. Скочи долу, че това ще просто казка. Не се притесни. Казахте, че е на лонгър. Окей. Виж мимка. Който взе за лонгър ще умре влад. Сейси. Сейси тук. Опа, не чух. Ами пулсе да бе. На шорта, бе, бе. Бомбата умря, имаме бомба. Това е тази флашка от наша. Няма проблем. Още 100%. Ако има камери, ще бъдат също. Има някаква емка. Няма бе. Че си бе пред си. Я ще пробвам да пий. Мари, че съм крив. На малко е много малко. Не са снайпер. Сега. На лонга има флашка. Че ми е мърсен на екран. Ако има шорта, викай да взема. Майма.
Значи умре сега прека на мида, на лунга. Найс. Да бъде смърт! Take the MVP, bro. Take the MVP, bro. Take it. Help! Аре, help ми, бе, красавец! Как искаш да лапсуваш? Това бе по-хубаво, вземи го. Ака, ли виждам, спасвам, не знаеш колко добри приятели сме. Сомалиец. Вземи ми аката, моля те. Значи вземи, моля те. Спасо ще взема аката, моля те. Спасо, моля те. Спасо! Ще го убия и ще го взема, да се притесни. Не, що ще ви го дропне. Сляво на лонга, внимай на лонга. Да бе, то е ясно, че е на лонга, а затова отивам на лонга. Look double door. Братлето газели ми гледа. Orange, look double door, бе. Бе, гледа момчето, бе. Ова, Оранжево ни вика. Kill the teammate. И оранжево вика. Shut up. да го убия ли? Не бе, не стави го. Не бе. Той няма иска ми дропне аката. 6, 5, 4, Красавчик. 3, Спасвай, 2, не бе, Стеф. 1. Дроп ми е кебро, плиз, дроп ми. Спас това, който е дъбълто, спас. Мале, ти колко си хубав. Са не знаеш какво. Забавно, бе, стиги се излага. Забавно, бе. На мене. Нашите защо се опитва да правят 360 на Аз съм махан. Аз съм изчезвам от тук. Аз се изчезвам. Има ли на шорт? Ми не знам, възможно. Ей. Да ни, моля те! Бегай ми. Ми опитвам се, не мога, бавен съм. Не бе, не го бе. А точно те уби? Нямам никаква представа. Ще му лепна. Викаш, не бе, не го убива. Ще му лепна. И ти викаш, не бе, не го убива. Къде не го убива? За тебе винаги. Ей. Няма да се заяждаме. Не дей бе. Няма на тебе, никой не стреля по моето злато, бе. Никой не стреля по моето златенце, бе. Постря това, Брат, тихо моля те, защото Анелия ще му обиди. Ей, че е крив това ужас. Ми. Чорта. Чорта, бе, Yes, това ми беше целта. Мисклик. Ще мислиш на... Стрелна го първи, брат. Заклявам се, стрелна го първи. На лонг, бе. Help! Към лонг, бе. Шорт. Какво? Шорта. Моля ми шорт. Не ми някакви... Молотови се подаваха оттам. Чекам, Плиз. Много си... Полит коректен. Какъв красив. Бе, на мен ми изглеждаше малко грозен, ама не знам. Радиоактивна скица. Най-вероятно не пише скица. Ще се друг път. Жица. Жича. Майко, моя. Не знам. Метайте. Топа, ще умре. Браво, бе. Мандо. Намите го. Браво. Вас слава. Сега ще имам пари за... Many beautiful guy.
Мени. Мени. Ма мени, Не ама... мърдай, бе. Сити. Тунел. Верно е тунел. Тунел. Браво. Аре бе, yellow. Мале, как си изкушавам за него? Ама има ли? Тунел. Тунел аз. Тунел. Тунел. Maybe the next life. Моля те убий го, брат. Моля. Влизай му на нож. Come on, to the radio. I'm trying to... Knife, go, knife. Виж го, какъв е хубав, брат. Леле, да го разцелувам. Лонг. Къде, моля те? Дабл. Сигурно мериш на чеса. Аре, хелпи, бе! Брат, тато е чисто. Има. На лонга има някакъв, ама вече го няма. Вече няма. На Сити няма никой. Какви моменти. Ти си направил, брат, някакъв... Запиши се за паркур в CS2. Естествено. Абе, дали има турнири на паркур в CS2? Сигурно. А то не е никой на... Ако има, мисля, че трябва да се... Да отидеш да си ябиш. На лонга. На лонга. На шорта. Не умирай съм, най Да пикне и е мъртъв. Добре, може би не. Добре, може би аз съм мъртъв. Да, може би. Що не каза, че тръгнал, бе? Туби. Опа, нема никой, бе. Иде, бе. Флашвам ти, давай! Майко! Мара, спасо добре, че го вижда, защото аз не го виждам къде. Майко! Това просто не го вижда къде. Мина рампа. Ето, Умри, моля, умри. ей! Един оценен! Абе, нещо ми се насуси. Оценен на рампата, още един. А, той е умрял. Вика, умрял. Не ме стреля. Мале, нищо не виждам, насусиха ми с очите. Аз съм го крал. Опа, не мога да фликна, брах никога да седи. Той че брах никога. Мала, аз се тя го убих. Нашите, моля. Голки. Не бата криви. Види как се прави. Майко! Двата смолка са. Хубави. Гледай как се направо бутам. прекрасни, брат. Само пази. Лонг плана. Сити, пас. Умрях като да не казвам. Че в Сърбия беше. Кое? Бат, как мантър. Ей, само мантър, чакай. Ей, това е. Ей, извиняй! Вече ме кличи. Майка ти да е жива и здрава. Виж, аз съм се дозволил. Не го ръбваше думичка. You're black guy. Абе, пеше ми пикне всеки да. момент. Толкова съм. Пикват много лоши хора. Пази ме сам, моля те. Просто да пази докато го смокна. Просто скача! Двама са, умрях! Аша, тебе ги стреля, бе, брат. Да, защото е хубав. Можеш го... Мале, много са тук! Бе, брат, не ме... Мале, каква каска. Отивам аз, тебе те няма и викаш апс. Много съм крив. Идвам. Да, ще трябва. Страхувай се, не дей.
Какво правиш, бе, Гъс? Съжалявам, аз повтори повече, аз повтори. Чай си е чиста, ця изтича. Давай, наш. Нещо ме крисна. Чай, че ме кри снайпер. Бегам с колпа. Ей, Замъглена ти е лупата. я тихо. Долу. Рататата, рататата. Не, създигам се. Маля, брат, не очаквай. Втори като нас Ицей, няма, брат. Ицей. Ей, това ти какво ми вка... Браво, красава. Виж какво следващия род. Какъв шанс то да е тук? Добре, не е авка. Уоу. Мале. Добре, точно му бърна гръб и той тогава реши да се появи. Mid. Heavy mid. Mid. Брат, това... Да гледаш рампа много неприятно. Нашия ли подскача каква е ситуацията? Тия са скатали някъде и няма мръдан, бе. Бат. Малко флошнах, нашия няма проблем. О! Майстер. Smoke pause. Сега пак трябва да слагам саунд ефекти. Maybe pause. Напри скока, ако обичаш. Това никой не го е дал, да? Да, бе. Само всички. Той ще така гледа, брат, рампата, че... Той нашия next level професионалист на тази игра, смисъл. Как ще GL разбие си така? взима съветите от него. Те GL ще имате теб. Той май вече има или нещо. Не, много Супер. ще има. Аре бе, къде си ти, бе, брат? Не бе, то не се ли роди, бе? Не бе, имаш има някакво ново, бе. Пиши му инстаграм, виж. Абе, знам, бе, гледа го оня да. Оу! Damn cheater.
те репортвам. Това беше съвсем професионално от моя страна. Какво правя? Маля, аз съм най-смотаният смолкаджия на света, заклянам. Нищо цапа няма се притеснява от нинджа. С някой смолка с мен. Не знам, не съм. Тихо. Пак са помихли дупки тия. Калаш. Чакай, аз съм домат. Добре, нашия трябваше ли, брат, да влезе и да пукне? Той двама са напусне. Това е нашия да влезе, да пукне. И нам си двамата. Не, тук е някак. Аз... Андър беше. Такива ми не знам. Ми ще гледа сигурно пак се ръва. Какво гледаш? Бра. Аз и аз мисля да го почна, ама в момента гледам 3 сериала наведнъж и ми е малко обърка. Достатъчно трудно ми е да следя и трите. Мога да спас. Как то съм убил? Ами... Кажеш, че го обяснявам, се опитах да го оцеля, ама не го оцелих, той просто се самоуби пред мен. Не, ето някой друг се запали в... Абе, не знам какво стана, обърка се. Брат, снимах го, буквално всичко стана пред очите ми, ще го видиш. Сега бате пак са някакви такива, брат. Според мен сега... имаме бомба. Аз не го търся. Добре, нещо ще се опитва да... Се прави на скейтборда джи. Че му покажа как се прави. Майка ти жива и здрава, бате, мит! Мани. Ей, Леле! АВП мъртво. Ще пиква пак. Второ АВП мъртво. Седнаха един враз друг. Ой. Първо. Нещо при мен. Не знам дали се на тебе, ама нашия се самофлашна в Thunder. Всичко става пред мен. Всичко винаги става пред теб. И имам перфектния саунд ефект за това. Тук няма никой. И имам ушичка. Някъде Бе имам монитора. Някъде тук си при мен. И размазах се на пръста. При мен си. Ти Аз да гледам пауз. Да те знаеш. за да се резали бомбата. Гледаш? Да. Ме спущи, че ще кажи. Ще викам, ако има и не го оценя. Тия се критне като до рампата. Я насират. Това помниш ли път, като играхме на Inferno, брат, и уния пичове не правиха нищо, освен си крият цяла игра. Аз пушвам. Майка ти! Ние буквално си име играем кънтери, брат, 12 рунда и пичовете не правиха нищо друго, освен да се Те се крият. криеха в апс. На първите 2 рунда само играха, видяха, че са безнадежден случай и се криха по китчен. По китчен ли се вложи всъщност там в апартамента? Флашки, чакай. Ще забавна история. Умри, моля! Чакай, идвам. Корени,
купуват. Защото ти ги взимаш вече. Да. Ма тогава вместо да ги крият от мен, да заредят Какво? двойно просто. Пак казвам. То пак, ти разбираш, аз като видя такива в фреша, брат, независимо колко са, моя да са 3, моя да са 10, взимам ги всеки. Ево, пак е бомб. Спасава. Защото знам, че няма да ги има за дълго на рафта. Айде. На мида. Знам, че няма за дълго да са за мене там и Браво. си ги взимам всички. Убавник. Браво, бе, убавник. Че си прав сайсти. Браво, бе. Браво. No one. Тебе ли? Да. Они... Ами... Накъде бягаш? Андърляваш, къде? Ами... Сигурно тия към Андър преди факта, че няма бомба. Ай, замина си. Той видя чело на сера от бой и си замина. Ще буквално абсолютно същия... Също... Да, добре. Андър! Добре, че знам български език, Андър, всичко е доби наред. ме. Същия дизайн. Само чек Андър. Смокнал съм го, не мога чек. Сайт! Кой сайт? Би! Помощ! Някой го уби. Няма, не го виждам. Не, аз го засек. Андър ради. Сори! Браво. На път съм, Би! Би! Само сте. Under. Running. Есто. Дайте го зевсна, дайте го зевсна. Let me use him. Да го върнем назад. Леле, аз колко съм плащат! Да, и аз не знам какво става. Его е. Ако ще като моето брат, ти не попа. Любимите ми оръжия. Майка му. Бегай! Машит ни е бе, краса. Кичен! Майко, изгавра на топ ниво да рисува ПФ, тази 2.8. Да, и аз опитя да го кажа много. Изгавра да рисува ПФ, тази 2.8. Не му красавчик мен и да ура. То бата е при мен някъде, така ще ми излезе от бой някъде. То, какво се е сгънал горе, брат? То нема никой, бе, брат. Много яко. То те са насрали. Ей, ще целих молотов. Да, със сигурност клипър ще казва вече не съм най-добре с грозен! овце. Middle. One... brother in middle. Last mid.